И също така тази фирма Star Market 2014, 16, 18 и 20, тя нарочно е разцепена така, че да може да плаща в брой. Примерно имаш изработени 300 часа, което е противозаконно в България. Имаш изработени 300 часа, те не ти плащат по банков път, за да не видят банкови институции, държавни институции, какви заплати се получават, а ти плащат брой. Примерно ти имаш да получаваш около 2000-2500 лева, ти ги вземаш кеш в един плик. Това може да бъде доказано, като фишът също не отговаря на това, което получаваш. Крадат от тебе, като те обвиняват, че ти крадеш от тях. Още всичко останало пред прокуратурата.